Добре дошли на празника Златна Праскова 2024 година! Поздрав към всички вас, които с много труд и грижи отглеждате един от най-ценните плодове – прасковата, символ на плодородие и любов. Ще отправя ансамбъл за народни песни и танци Сливен. Заспала мома Галина,
Сливен. Всяко лято центърът на долината на Прасковите става домакин на празника Златна Праскова. Празник, който привлича производители от цялата страна, желаещи да научат последните новости в производството на този ценен плод. Празник, който провокира връщането към традиционния за района поминък. Празник, който представя в едно резултатите от научните изследвания, местни традиции и културното разнообразие на района. Празник Златна Праскова 2024 е 22-то издание и се провежда под патронажа на министъра на земеделието и храните. Добре дошли на празника, ви казват неговите организатори. Кметство село Гавраилово, Народно читалище Слънце, 1928 село Гавраилово, Община Сливен, Общински съвет Сливен, Министерство на земеделието и храните, Институт по овощарство град Пловдив, Организация на производителите на праскови Българска праскова ООД, Национална служба за съвети в земеделието. Гости на празника са господин Стефан Радев, кмет на община Сливен, и кметове от община Сливен. Господин Димитър Митев, председател на Общински съвет Сливен. Госпожа Татяна Султанова, народен представител и член на Комисията по земеделието, храни и води в Народното събрание. Господин Коста Петров, председател на Българска праскова ООД. Господин Марин Христов, областен управител на област Сливен за 2023 година. Госпожа Галина Методиева и госпожа Евгения Борисова, главни експерти на Централно управление на Национална служба за съвети в земеделието. Уважаеми дами и господа, за мен е чест да предоставя думата за приветствие на господин Стефан Радев, кмет на община Сливен. Уважаеми господин Божиков, уважаеми гости, скъпи съграждани, приемете най-искрените ми поздравления по повод празника Златна Праскова. Поздравявам организаторите за това, че толкова години пазят историята, традициите, културата на нашия регион и успяват да превърнат това събитие в истински празник за Гаврилово и за долината на Прасковите. Поздравявам всички стопани, които продължават да се занимават с един от най-старите и традиционни за Сливен, едно от най-старите и традиционни за Сливен занимания, именно овощарството и по-специално производството на праскови. Живеем в времена на предизвикателства и безспорно това се отразява и на производството на праскови. На практика вече е немислимо ефективно да се извършва тази дейност без най-високите постижения на технологията, на техниката, без да се адресират рисковете, които носят климатичните промени, екстремните явления и застудяване, и засушавания, и всякакви други екстремни прояви на климата. Затова е много важно да се обменя опит между производителите, да се стига до най-новите научни постижения в отделните области. Пожелавам на всички производители много успешна стопанска година. Бог да е с вас и да сте доволни от резултатите, които постигате. Да има високи добиви и високи цени на продукцията. На всички жители и гости на Гаврилово пожелавам много приятни мигове с празничната програма. Честит празник! Благодарим на господин Радев. Сега приветствие ще поднесе и кмета на село Гавраилово, господин Тенил Божеков. Уважаеми гости и жители на село Гавраилово, имам удоволствието да ви приветствам с добре дошли на 22-то издание на нашия любим празник Златна Праскова. Тази година времето е с нас. Заедно най-значимите летни събития за нашия регион, което през годините се превърна в традиционно.
Празникът съчетава в себе си любовта към земеделския труд, който ни дава възможност днес да се насладим на златните плодове, нашите фолклорни танци и обичаи. След това е посланник на сътрудничеството, между другото, между производители на праскови от цялата страна, които да обменят опит и да развиват традиционното производство. Искам да благодаря на всички, с чиято помощ и принос осъществяваме този празник. Община Сливен, нашият екип, спонсори и дарители. За в бъдеще ще се стараем да надграждаме и обогатяваме този емблематичен за нас празник. Благодаря ви! Весело изкарване! Благодарим на господин Теню Божеков, кмет на село Гаврилово. Имам удоволствието да предоставя и думата на госпожа Татяна Султанова, народен представител и член на Комисията по земеделие, храни и води в Народното събрание. Уважаеми господин Божеков, кмет на село Гаврилово, уважаеми господин Радев, уважаеми господин Митев, уважаеми земеделски стопани, уважаеми читалищни деятели, уважаеми жители и гости на село Гаврилово. Радост е за мен да мога да ви приветствам днес, на днешния прекрасен празник. Златна Праскова е фестивал, който се превърна в емблема на село Гаврилово и на нашия регион. И аз искам да ви пожелая много здраве. Искам да пожелая на всички земеделски стопани, на всички читалищни деятели с все толкова труд, отдаденост, да отстояват изконните български традиции в производството, в овощарството, в отстояването на българския фолклор. Нека този фестивал да пребъде в годините. Искам да кажа, че дълбоко ценим и уважаваме вашия труд. Бъдете здрави и хубав празник! Благодарим на госпожа Татяна Султанова за приветственото слово. Програмата на празника ще продължи с семинар „Състояние и тенденции при производството на праскови“ с участието на водещи специалисти от Института по овощарство град Пловдив с лекции Институт по овощарство Пловдив, възможности за оптимизиране на някои елементи от технологиите за отглеждане на прасковени насаждения. Съвременни перспективни сортове праскови и нектарини. Асистент Сашка Савчовска, Институт по овощарство град Пловдив. И контрол на заплевеляване по време на вегетация чрез прилагане на листни хербициди с контактно действие. Професор доктор Заря Ранкова, Институт по овощарство град Пловдив. Национална служба за съвети в земеделието. Стартова помощ за малките, младите и новите земеделски стопани по стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони 2023-2027 година. Представяне на добри практики при отглеждане на праскови в овощни градини в област Сливен. Ще има също така и дискусия и представяне на препарати за растителна защита. Сега следва награждаване на конкурса за най-добре поддържана плододаваща прасковена градина. За 12-та поредна година Национална служба за съвети в земеделието в рамките на празника на Прасковата Златна Праскова 2024 в село Гаврилово обяви конкурс за най-добре поддържана прасковена градина. През настоящата година участие в конкурса заявиха 10 земеделски стопани. Комисия, съставена от експерти от Национална служба за съвети в земеделието, офис Сливен, извърши оглед и оценка на градините по критерии: външен вид и хабитус на дърветата, нападение от болести и неприятели, степен на заплевеленост, поливен режим и площ на градината. И класира на първо място с 75 точки градината на Атанас Костов Челингиров от град Сливен. Победителят в конкурса получава грамота и акумулаторен телескопичен трион. Наградата ще връчи господин Стефан Радев, кмет на община Сливен. Още веднъж вашите аплодисменти за първо място. Градината на Атанас Костов Челингиров.
второто място наградата ще връчи господин Димитър Митев, председател на Общински съвет Сливен. А тя се връчва на градината на Мария Петрова Симеонова от село Злати Войвода. Класираният на второ място получава грамота и 16-литрова пръскачка. Аплодисменти! Градината на Мария Петрова Симеонова. Представител? Нямаме. Благодаря ви много, господин Митев. Ще си получи наградата по пощенския гълъб. И трета награда ще връчи госпожа Евгения Борисова, главен експерт, дирекция анализиране, планиране и информационно обслужване, Национална служба за съвети в земеделието. И третото място с 72 точки отива за градината на Стойко Кондев Славов от град Сливен. Класираният на трето място получава грамота и телескопична ножица за клони. Честито на топ 3 градини. Продължаваме с класирането от 4-то до 6-то място. Съответните градини получават грамоти и това са: на 4-то място с 69 точки са класираните градини на Донка Янкова Иванова, село Ковачите, Банко Господинов Петров, село Чинтулово и Паная Константинова Кондева, град Сливен. На 5-то място с 68 точки класираните градини са на Мария Василева Янева, град Сливен, Стоян Митков Даскалов, село Гавраилово и Райко Митков Даскалов, село Гавраилово. На 6-то място с 63 точки са класирани градини, класирана градината на Неделчо Марков Денев, село Камен. А сега всички вие присъстващи гости на празника Златна Праскова 2024 година можете да посетите подредените изложби в сградата на читалището и кметството. Изложбите на рисунки на деца, в която има участници от град София, град Сливен, град Нова Загора, село Гаврилово, село Бяла, село Злати Войвода, село Панаретовци, село Самуилово, село Миладиновци, област Ямбол. Изложба на приложно изкуство на деца от град Сливен. Има и изложба от конкурс поезия и проза на тема Праскова. Фотоизложба Прасковата минало, настояще, бъдеще. Изложба на творци от село Гаврилово. Любителите на вкусните прасковени изделия могат да дегустират току-що приготвено сладко. След броени минути тук на площада ще се проведат и следните конкурси и състезания, за които все още може да се запишете. Ето тук в моя дясно има едни госпожи, които очакват ваш ентузиазъм за участие. Това са конкурсите за детско музикално творчество, за певци, инструменталисти и танцово творчество. Конкурс по надиграване, състезание за най-бързо ядене на праскова, състезание за правене на компот от пелени праскови, най-бърза и качествена заготовка на праскови, конкурс за най-едра праскова, конкурс за най-добра прасковена ракия, кулинарен конкурс с основна съставка, разбира се, праскова. Организаторите и домакините изказват благодарности на спонсори и дарители, сред които са Георги Калайджиев, земеделски производител Йордан Йорданов, Екопродукти ООД, Еко Енерджи, Комнет Сливен, Димитър Димитров, ЗК Агрострем, Булджин Сервис, Чочовен Лайнс, едноличен търговец Силекс, Николай Беленски, Саха Дюнер, Неси 3 ООД, Турманов ЕООД, Родопаком, земеделски производители Петър Стоянов, Иван Атанасов, Добрин Стаменов, Сашо Георгиев, баничарница Розова градина, винарска изба Агарта 99, Иван Божеков, Иван Иванов, Петър Беленски, Иван Петков, Мелвекс. Това
бяха нашите спонсори и дарители, за да се осъществи празника Златна Праскова 2024. Производителите на най-едри праскови, на качествена прасковена ракия и кулинарни изделия, ако все още не са предоставили от тях за участие, продукти за участие в конкурса, могат да го направят на указаното за записване място. Ето тук в моят ясно. Участниците в семинара вече са в залата, а ние започваме с изпълненията на участниците в конкурса за детско музикално, певческо и танцово творчество, които ще бъдат оценени от жури в състав: Евгения Георгиева, председател, и членове Иван Вълчев и Маринета Кирова. Това бяха детска градина Зорница, село Гаврилово. Аплодисменти. И сега каним на сцената вторите участници в конкурса. Детско-юношески танцов колектив Здравец при Народно читалище Слънце, 1928 село Гаврилово. Ново представители на домакините. Ще видим малката група с техният тракийски танц.
Това бяха детско-юношески танцов колектив Здравец при Народно читалище Слънце, 1928 село Гаврилово, малката група. Сега следва същият танцов колектив, само че подготвителна група. Ще видим тяхното дайчово хоро и местни хора. Yeah.
Продължаваме с голямата група, които ще скидаме колектив Здрава. Първата е наш зависим.
Аплодисменти за детско-юношески танцов колектив Здравец при Народно читалище Слънце, 1928 село Гаврилово. Това бяха момичетата от голямата група с техния момински шопски танц. Сега следва детски танцов състав Стил при Народно читалище Светлина, 1928 село Самуилово. Ще се насладим на техния испански танц. И от Испания се пренасяме в село Ковачите с детска танцова група при Народно читалище Пробуда, 1934 с техния танц Буенек.
Благодарим на танцорките от село Ковачите. Сега на сцената посрещаме знаменитият гайдар Кристиян Станиславов Стоянов на 9 години при Народно читалище Просвета 1935 от село Глушник. Кристиян Стоянов на 9 години от село Глушник. На сцената ще поканя Розево Селиминово. Ще чуем бавна мелодия и ръченица. Росен Колев, тук ли си? Да, още един голям гайдар.
15 години. Благодарим. Сега продължаваме. Отстранихме техническият проблем. Моля детски танцов колектив Изборче при Народно читалище Светлина 1928 село Самуилово да заемат своите позиции, за да се насладим на тяхното джиновско хоро.
прекрасните танцорки, които не се оплашиха от предизвикателствата, които им се поднесоха тук на сцената. Сега продължаваме с още едно изпълнение на голям български гайдар Стоян Димитров на 14 години от Национално училище по фолклорни изкуства град Котел. Ще чуем бавна мелодия и право хоро.
Благодарим на Стоян Димитров. Следва Николета Иванова на 11 години при Народно читалище Светлина, 1928 село Самуилово. Ще чуем песента "Насред село". Николета Иванова на 11 години от Народно читалище Светлина, 1928 година. Продължаваме с още едно изпълнение на същия състав. Детски певчески колектив "Звънчета" при Народно читалище Светлина, 1928 село Самуилово. Ще чуем песента "Излязла е бяла рада". Излязла е Мари бяла рада, излязла е Мари бяла рада, на поляна Марина голяма, забила е Мария лям байрак. На поляна Марина голяма, забила е Мария лям байрак. Събрала е Мари 300 момци, събрала е Мари 300 момци, 300 момци Мари пехливани, продума е Мари бяла рада. 300 момци Мари пехливани, продума е Мари бяла рада. Ша забие Мари, ша съборим, ша забие Мари, ша съборим, кой надбие Мари бяла рада, ша ни стане Мари войводата. Кой надбие Мари бяла рада, ша ни стане Мари войводата. Борили са Мари 2 дни, 3 дни, борили са Мари 2 дни, 3 дни, надбила ги Мари бяла рада, че им стана Мари войводата. Надбила ги Мари бяла рада, че им стана Мари войводата. Благодарим и с това изпълнение приключи участието на Народно читалище Светлина, 1928 село Самуилово. Пожелавам ви успех, момичета, и на техния ръководител. Продължаваме с Десислава Георгиева на 8 години. Школа по народно пеене Славейче при Народно читалище Христо Ботев, 1897 град Сливен. Ще чуем песента "Кацнала ми е сива гълъбка". Кацнала ми е сива гълъбка,
сцената посрещаме още една Десислава Иванова на 9 години от Школа по народно пеене Славейче при Народно читалище Христо Ботев, 1897, град Сливен. Ще чуем песента "Слънчице мило мамино". Десислава Иванова от град Сливен. Очакваме на сцената дует Славейче в състав Божидара и Ванеса Илиеви на 9 години от Школа по народно пеене Славейче при Народно читалище Христо Ботев, 1897 град Сливен. Провикнала се Боряна. Ще чуем песента. Baba,
Благодарим на Божидара и Ванеса Илиеви от град Сливен. На сцената посрещаме сега Денислав Михалик на 6 години от Школа по изкуства Илия Аврамов, град Нова Загора. Ще чуем песента "С нощи станах сънен буден". Нали така? Посрещаме на сцената Виктория Георгиева на 8 години от Школа по изкуства Илия Аврамов, град Нова Загора. Ще чуем песента "Провикна се Тели Димо". Сега на сцената посрещаме Елия Андреева на 10 години от Школа по народно пеене Славейче при Народно читалище Христо Ботев, 1897 град Сливен. Ще чуем песента "Иван Елена
думаше.